Здравейте! Приветствам ви в първия епизод на В дълбините на вярата. Подкаста е организиран от младежкия отдел на Църквата на адвентистите от седмия ден, град Лондон. Нашите видеа ще имат за цел да коментираме различни теми, които касаят младите хора по света. На Facebook страницата ни, която виждате в момента на екраните си, можете да изпращате вашите въпроси, нужди за молитви, опитности или да се свържете с нас, ако просто търсите приятели във вярата. Моето име е Симона и днес бих желала да говорим за доверието към Бога. Искам да започна с едно обещание от Бога, което се намира в Йеремия 29:11, където се казва: Защото аз знам мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Господ мисли за нашия мир, бъдеще и надежда. Звучи чудесно, но защо е толкова трудно да се доверя на Бога? Аз не съм родител и не говоря от опит, но знам, че едни от основните правила, на които трябва да научиш детето си е: не говори с непознати и не прави така. Няма как да знаеш какви са намеренията на един непознат. Защо общува с детето ти, защо говори с него. Ако видиш непознат да държи ръката на детето ти на игралната площадка, най-вероятно ще придобиеш суперсили и за няколко секунди ще прелетиш разстоянието между теб и детето ти. В Матей 7:11 Исус казва: И ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на децата си, колко повече вашия Отец, който е на небесата, ще даде добро на тези, които искат от Него. Да си представим същата ситуация. Детето ти е на игралната площадка, но този път до него е най-добрият ти приятел. Държи го за ръка и си прекарват страхотно време заедно. Колко по-различна ще е реакцията ти тогава? С това искам да кажа, че няма как да се довериш на Бог, ако не го познаваш. Само когато го познаеш и той стане твой приятел, тогава можеш да му довериш всичко. Обаче, ако ти вече познаваш Бога или ти си чувал за Него, но въпреки това ти е трудно да му се довериш по една или друга причина, искам да те уверя, че се нуждаеш от това доверие безумно много. Колкото повече се учиш да се доверяваш на Бога, толкова по-малко ще се доверяваш на себе си. За да обясня какво имам предвид с това, искам да ви прочета един стих в Йеремия 10:23, където се казва: Господи, знам, че пътя на човека не зависи от него. Не е дадено на човека, който ходи, да управлява стъпките си. Йеремия е бил страхотен пророк. Човек, който е предал сърцето си на Бог и цялото си съществуване, но дори той е знаел за себе си, че ако не е било Божието напътствие, той е щял да бъде абсолютно неспособен да ръководи сам живота си. Колко горди трябва да сме ние, за да си мислим, че можем по-добре от Бога. Че можем и без Него и не се нуждаем от Неговата помощ. Това ми напомня и за друг стих в Притчи, 3 глава, 5 и 6 стих, където се казва: Уповавай на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправя стъпките ти. Да живееш живот без доверие в Бога е като да се опитваш да преминеш през пустинята без карта или някакви опътвания. Накрая ти просто със сигурност ще се загубиш. В Битие 1 се казва: Бог създаде човека по свой образ и подобие. В Битие 3 дявол идва и казва: Ако ядеш от този плод, ти ще станеш като Бога. Обаче в Битие 1 казва: Бог създаде човека по свой образ и подобие. Но в Битие 3 врага се появява и казва: Ако ядеш от плода, ще станеш като Бога. Разбрахме ли го вече? Какъв е проблемът тук? Врага ще се опита да те убеди,
че ти нямаш нещо, което Бог вече ти е дал. Един от основните трикове на врага е да се опита да те убеди, че ти не си този, който Бог казва, че си. Че ти нямаш това, което Господ казва, че ти имаш. Ти се нуждаеш от Бога и Бог се нуждае от теб. Ако се съмняваш и питаш, Боже, наистина ли искаш да използваш точно мен? Наистина ли точно аз съм ти нужен? Аз съм сигурна, че Бог ще отговори, да, точно ти. Интересно, нали? А знаеш ли, че дявола знае името ти, но те нарича според греховете ти? Ти си крадец, не заслужаваш Божията любов. Ти си алкохолик, не заслужаваш Божията любов. Ти си лъжец, наркоман, убиец. Но Господ знае всичките ти грехове и въпреки това те нарича по име. Защо? Защото Той те вика. Той те е избрал. Той иска да ти даде това, което ти е обещал в Словото си. И въпреки, че не сме перфектни, Той знае какъв потенциал има в нас. Как да се върна или как да отида при Бога, ако се чувствам, че съм прекалено грешен и недостоен? Ако днес забравите всичко останало, което казах, ще се моля да запомните следното. Чувала съм толкова много хора да казват, че не могат да дойдат при Бога, защото те имат този грях и онзи грях и те не са достойни за Неговото присъствие. Искам да бъда максимално честна и да ви кажа, че моят процес на връщане при Бога отне няколко години. Аз все още имах толкова много грехове, които върших активно или се борех с тях на колене пред Него, оставих всичко в Неговите ръце. Без значение колко грешни се чувствате, колко тъмно е в душата ви, с какво се занимавате, как си изкарвате парите, какъв партньор имате. Не бягайте от Исус. Той е с теб по средата на каквото и да преминаваш. Той те чака да оставиш гордостта си и да отидеш при Него за помощ. Просто отиди при Него. Каквито и да са греховете ти, те нямат значение, защото Бог ще промени всичко случващо се около теб, стига ти да му позволиш. Понеже много млади хора изпитват затруднения да намерят тяхната половинка, искам да ви споделя нещо. В предишните си връзки не търсех първо Божието одобрение. Не се доверявах на Бога и просто вярвах някакси на своята си преценка. След много тежка раздяла бях съсипана, уморена и просто коленичих пред Бога, плачейки и казах: Боже, не мога вече. Предавам се, отказвам се, не мога да се боря повече, не искам да търся каквото и да е било, просто не мога повече. Оставих всичката си мъка пред нозете на Бог. В този момент почувствах лекота. Сякаш Бог просто дойде и взе товара от раменете ми. Само защото аз му се доверих напълно. Все още върших моите си грехове, все още имах много трески за гладене, но осъзнах, че ако ти държиш на нещо и не го оставяш да си тръгне, а Господ ти казва: не, това не е твое вече, товара, мъката на сърцето ти няма да си отиде. Само тогава, когато се довериш напълно на Бог, тогава ще можеш да чуеш гласа му ясно. Слава на Бога, следващата връзка, която имах след този момент, е с човека, който сега нарича мой съпруг. Искам да ви дам още един пример. Ако сложа едно огледало пред себе си и се опитам да вървя с него,
Мога да видя какво има зад мен. Но само след няколко крачки най-вероятно ще се ударя в стената или ще падна по стълбите, просто защото аз не виждам какво има пред мен. Виждам много ясно какво има зад мен, но не и пред мен. Същото и в живота. Ако не гледам към Бога и постоянно се фокусирам върху това какво се е случило в миналото ми и какъв емоционален багаж имам, най-вероятно ще падна. Ти можеш да паднеш в същите капани от миналото си, ако не оставиш огледалото. Не гледай назад. Не се фокусирай върху това какво се е случило в миналото ти. Забрави го. Забрави миналото. Фокусирай се върху това, което е пред теб. Спри да съдиш себе си за предишните ти грешки. Бог не те съди. Ти си изкупен. Той вече е платил за твоите грехове. Когато се чувстваш най-повален от греховете си, те насърчавам да направиш тези неща. Моли се, вярвай, освободи се и имай мир. Моли се и изложи всичко пред Бога. Той ще дойде при теб, независимо колко е объркана ситуацията, в която се намираш. Не е нужно да се молиш красиво и подредено. Колкото и объркано да звучиш, Бог много добре знае какво чувстваш. Вярвай, че Той е толкова добър, че Той работи по всичките ти проблеми, дори когато ти не разбираш плана Му. Освободи се. Освободи се от всичко и го предай на Него. Освободи се от желанието си сам да оправиш проблемите си. Освободи се от желанието да контролираш ситуацията. Освободи се от желанието да разбираш защо хората вършат това или онова. Господ вижда. И Той ще се намеси и Той ще оправи всичко. Намери истината. А истината е в писанието Му. Пак се връщам към стиха, с който започнахме. Защото аз знам мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Ако Господ иска да имаш нещо, защото е добро за теб, Бог ще ти го даде. Ако Бог забавя отговора на молитвите ти и желанията на сърцето ти, то е защото Бог има много по-добър план за теб. И ако все още не мислиш, че можеш да се довериш на Бога заради греховете си, нека ти припомня, че Господ е използвал грешни хора много преди нашето поколение да е съществувало. Например, Авраам беше прекалено стар, но и се напи. Яков беше лъжец. Мойсей беше убиец. Гидеон беше страхливец. Самсон беше флиртаджия. Симон Петър се отрече от Исус. Самарянката имаше 5 развода. Сара беше нетърпелива. Илия имаше тъмни мисли. Давид прелюбодействаше. Мария Магдалена беше проститутка. И въпреки това, Бог не ги остави. Той не обърна гръб на нито един от тях. Няма грях, който да изповядаш пред Бога и Той да не ти помогне ти да го преодолееш. Ако не отидеш при Бога с твоите проблеми, даваш възможност на врага да те атакува там, където те боли. Ако не се молиш за проблемите си, врага ще те кара да се притесняваш за проблемите си. Ако ти не четеш Божието Слово, врага ще те накара да се фокусираш върху всичко негативно, колкото се може повече. Ако мислиш, че Бог не те чува, само защото не отговаря на молитвите ти сега и веднага, моли се повече. Но не за това, което сърцето ти желае. Не,
Моли се за търпение. Моли се Бог да ти даде мъдрост да разбираш защо Той мълчи. Знаете ли, през изминалите няколко седмици изживявам емоции, които силно ме притесняват. Държат ме будна, под напрежение съм, оплашена съм, но слава на Бога за тези моменти. Защото в страха си осъзнах, че Бог е по-близо до мен, отколкото аз си мислех. В страха си имам въпрос, отварям Божието Слово и отговора е точно пред очите ми. Не само, че получавах отговори на момента, а и нещо много повече. Получавах спокойствие, мир, сигурност, че всичко ще се оправи и Бог няма да ме остави. Бог е точно до теб. Държи ръката ти и те води през долините на мрачната сянка. В най-трудните си моменти можем да изградим най-силна връзка с Бога, защото точно тогава ние го търсим повече и повече. Нека Божия мир бъде над всеки един от нас. Нека се държим за ръката му и се научим да се доверяваме, дори когато той мълчи или не ни харесва отговора му. Амин. Скъпи приятели, много ви благодаря, че бяхте в дълбините на вярата. Надявам се, че сте харесали днешното видео и ще се върнете за следващия епизод с Стефи. Бог да бъде с вас и до нови срещи!